Днес е сряда, 23 април, температурата на въздуха е около 23-4 градуса, слънчев ден. Пътувам към блока до село Писанец, където ще направя първото пръскане с наш продукт от гамата на Extraforce. Останете с мен, ще видите какво е състоянието на пшеницата и самото пръскане. Намираме се вече на блока до село Писанец. В момента стопанина тъкмо завършва един съседен блок и ще последва пръскане на нашия продукт заедно смесен с инсектицид. Пшеницата е в доста добро състояние. В момента е на второ коляно, като е в начало на вретенене. Извадих едно растение, за да ви покажа какво представлява в момента. Продукта, който подбрахме да напръскаме тук на този блок, е гори от гамата Extraforce. Това е органоминерален тор и биостимулатор. Целта му е да укрепи, да подхрани и да енергизира растението. Съответно, смятам, че в тази фаза ще е идеален за пшеницата. Ще видим в рамките на 10 на дни след пръскането какво ще е положението, като се върна на блока, като планираме в рамките на 2 до 3 седмици заедно с фунгицид да бъде вкаран и още един продукт от гамата Extraforce, но за това по-нататък. Пръскането вече започна. Малко информация за блока, какво се е случило до тук. На 14 април е приложен хербицид за смесено заплевеняване в комбинация с фунгицид протео и тебуконазол и инсектицид. В момента пръскаме гори заедно с инсектицид. От тук нататък ще бъде контролата. Тази част на блока ще бъде напръсканата и след 10 дни ще видим какви са резултатите. И така, нашия продукт гори вече е напръскан на блока до село Писанец. В момента пътувам към втората локация до град Сливо поле, където също днес ще бъде пръснат гори. Останете с мен, ще видим какво се случва там. Вече зареждаме пръскачката за втората локация. Отново продукта е гори. Пръскачката беше заредена с гори и както виждате зад мен, вече пръскането започна. Намирам се на втората локация до град Сливо поле. Състоянието на пшеницата е много подобно от на първата, в смисъл в фаза вретенене, начало на вретенене. Здраво растение изглежда. Пшеницата изглежда по този начин, а пък ето как изглеждат и са поставени с пшеницата от другия блок.
приключи пръскането и на втория блок. И на двете ниви, двете локации съм оставил маркери, за да се различава пръскано от непръскано. Като обобщение мога да кажа, че днес е 23 април. Предполагам около 2-3 май. Отново ще отида на двете локации, за да видя какъв е ефекта. Останете с мен до тогава.